Здравейте, аз съм Фил. За по-добро разбиране разказвачът ще повтори английските думи два пъти. Ако предпочитате, можете да повторите думите на глас заедно с говорещия. Да започнем. Риба. Fish. Fish. Акула. Shark. Shark. Аншоа. Anchovy. Anchovy. Източна пъстърва. Eastern trout. Eastern trout. Баракуда. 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 Клен. Чоб. Чоб. Розова сьонга. Pink salmon. Pink salmon. Ръв. Rough. Rough. Златни рибки. Goldfish. Goldfish. Камбала. Flounder. Flounder. Черен. Carp. Carp. Карагюс. Crucian carp. Crucian carp. Шпрут. Sprat. Sprat. Редфин. Rod. Rod. Карагюс. Sea carp. Sea carp. Сьомга. Salmon. Salmon. Кефал. Mullet. Mullet. Кефал. Amberjack. Amberjack. Лефер. Бream. Бream. Лин. Тенч. Тенч. Морско конче. Seahorse. Seahorse. Морска змиорка. Море. Море. Орел. Бърбът. Бърбът. Костур. Perch. Perch. Омул. Амол. Амол. Есетра. Стърджен. Стърджен. Палтус. Халабет. Халабет. Пепелянка. Гаджен. Гаджен. Пикша. Хадек. Хадек. Пиранья. Пирана. Пирана. Хлебарки. Роуч. Роуч. Риба меч. Swordfish. Swordfish. Сеаури. Сори. Сори. Сардина. Сардин. Сардин. Херинга. Херинг. Херинг. Сьомга. Салмон. Салмон. Скат. Слоп. Слоп. Скумрия. Макрел. Макрел. Сом. Катфиш. Катфиш. Стерлинг. Стерлет. Стерлет. Зандер. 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 Змиорка. Акне. Акне. Мрачен. Блик. Блик.
Треска. Cod. Cod. Риба тон. Tuna. Tuna. Пъстърва. Trout. Trout. Штука. Pike. Pike. Иде. Eyed. Eyed. Минуга. Lamprey. Lamprey. Хариуси. Грейлинг. Грейлинг. Това е краят на нашия урок. Ако ви харесва, можете да го споделите с приятелите си, да го харесате или да се абонирате за канала. Ще се видим в следващото видео.